В разгара на летния сезон пейките в централната част на Хасково са пълни с хора. Много от тях обаче са компрометирани, като тези в парка до Шадравана. Много от дъските там липсват, а други са счупени и стърчат. Това ги прави опасни, особено за малките деца, които лесно могат да се наранят. Ето вижте, там деца могат да седнат. Чупени са, просто чупени. И външния им вид е много лош. Толкова няма ли Хасково пари за една боя? Да ние ще ги бъдем сами, ако са свободни. Освежаването и обновяването на пеките е наложително, смятат хората. Та малко иска ремонта, нека след време да се оправят. Може би възможностите на фирмата са такива или от наша гледна точка искат ремонт, но уви. Пред часовниковата кула местата за сядане също се нуждаят от ремонт. Там дъските са изпочупени, за което явно са помогнали и недобросъвестни граждани. Да, видяли сме ги. Затова предскам се извиня на моите съграждани и на гостите на града. Още в ранна пролет, април месец, с господин Дечев имахме идея и решение да бъде започната подмяна на тези, които не могат да бъдат ремонтирани, а другите пейки да бъдат ремонтирани. Но във връзка с създаваща се ситуация с този коварен вирус не можахме да осъществиме. Затова в момента съм заповядал на Екопрогрес да направят оглед из града, из кварталите, да ми дадат точна цифра колко скамейки и пейки са за подмяна, колко са за ремонт и надявам се до края на септември месец да бъде приключено това мероприятие. Също искам да се обърна към съгражданите си, всичко, което зависи от нас, ние ще го направим, но също трябва да се пазят, понеже мога да дам пример и там за този дървен сегмент, който е, той не може да се вчупи от себе си, някой го е вчупил. За това, което градим, нека и да го пазиме. В условията на пандемия пейките са най-предпочитаното място за отдих. За да имат те добра визия, ангажимент за поддръжката им е на общината, но главната роля за опазването им е на хората.